Русалки. С участието на Кариба Хайн, Фиби Тонкин, Индиана Еванс, Ангъс Макларън и Люк Мичел. Сценарист Джос Кинг. Режисьор Джефри Уокър. Хей, маце, ела при нас! Страх ли те от водата? Ние ще се погрижим за теб! Снопка! Какво става? Не знам! Обичам лятната ваканция. Прекрасно е, нали? Не за дълго. Ей, отпусни се. До училище има 2 седмици. Не, не е за това. Заради Ема? Радвай се за нея. Не всеки може да види света с родителите си. Знам, но защо трябваше да замине? Това е последната ни година. Кой ще ни тормози да си пишем домашните? И на мен ми липсва. Къде е тя сега? В Париж? Не, Зейне. Не съм го чувала от 3 седмици, а сега има ли изненада за мен? Подарък ли? Какъв късмет! Трябва да се връщам при Луис. Ще се чуди къде съм отишла. Прибрах се. Здравей! Не си мръднал, откакто излязох. Не се налагаше. Ето ти штура идея. Да направим нещо. Добре. Ела тук. Ела. Не пипай пицата с писанието за риболов и дъщеря ми. За пръв път мърдаш, откакто си дошъл. Чух, че си имаш собствен дом. Посещаваш ли го поне от време на време? Той се прибира всяка вечер така. И цъфва рано сутринта. Заради топлия ви прием, господин Ес. Не мога да се откъсна от тук. Може би трябва да се откажеш. Може би. Къде отиваш? На онзи остров. На Мако? Не е ли малко късно за това? Обичам да се гмуркам по здрач. Моторът е задавен. Благодаря. Готова ли си? За какво? Изненада. Какво мислиш? Страхотно! Какво е това? Новото ми кафене. До вечера го откривам. Твоето? Е, с парите на татко, но аз съм управител. Значи това прави цялата ваканция. Реших, че някой трябва да направи нещо с това място. Беше затворено отдавна. Аз ти го казах. Така ли? Не си спомням. Знаех си. Музика на живо.
Да, веднъж месечно. А днес, защото е откриването. Откраднал си ми идеята. Трудно ще го докажеш в съда. Не е нужно. Ти си ми гадже. Тогава твоето е и мое, не е ли така? Преди те излагах. Не, моето кафене, а нашето. Партньоре. Какво ще кажеш? Здравейте! Кафене Рики отваря до вечера. Надявам се да ви видя. Помнете, сега се казва Рики. Откриваме го до вечера. Музика на живо, хубави сокове, най-добрите шейкове в града. Заповядайте. Елате до вечера в Рики. Музика на живо, голямо откриване. Заповядайте. Хайде. Откриваме кафене Рики. Елате, ще бъде супер. Вземете. Здравейте! Хубаво е. Фантастично е. Да вървим. Ей, какво мислиш? До вечера ли отваря? Да, вълнуващо е. Не забравяш ли нещо? Ако говориш за входа, вие сте приятели, но парите ми трябват. Не е това. До вечера има пълнолуние. Върколашко време. Нали се справихте с това? Може би. Но ще има доста хора и ако започнем да вием срещу луната... Ако до 10 часа всички не вият, ще е провал.